В България всъщност има огромен потенциал и това е нещото, което ме привлича тук. Художническата работа е точно това, то е едно търсене. Моята работа е да бъда откровена за момента, в който работя. И оттам нататък просто хората събуждат работата за живота. Човек трябва да бъде любопитен, да намира изкуство навсякъде, във всяко едно нещо.